Ето го се. В момента падаме на камъка. Падаме на камъка. И чакаме. Какво ще се случи? Ванко вече е пуснал през това време. Преди мен. И сега чакаме. Леко коригираме с педалите. Напред. Ето го ковяме. Фана го! О, аванс! Аванс! О, ако трябва, коригирай си малко напред с педалите. О, Иван и той! Двоен удар! Виждам! Голямо! Голяме! Да. Сега ще ги видим. И аз варя един голям. Ето го! Его! Я да видим. На Ванко. Едно голямо е май. Идва ли? Я дай. Браво. Огромен лихмус.